Времето се не достига. Срок има ли? Не е въпроса в срока. Срока е тук вътре. Абе, така е, ама всичко се случва. Няма такова нещо. Що ме е казано, връщане назад няма. Така се получава на практика. Пардон. Една брънка от веригата, ако не е в изправност, нарушава се ритъма на цялото. Кое време стана, сме още на изходния пункт. Широки славянски души. Добро утро, Краси.